Чувстваш ли се виновна, когато си щастлива, а майка ти не? Сякаш носиш невидим дълг, който никога не можеш да изплатиш, и това те държи в капана на тревожността. Ако не прекъснеш тази нишка, рискуваш да го предадеш и на децата си. Животът ти ще премине в справяне с други хора, докато твоите нужди ще останат нечути. Дълго съм живяла в зависими отношения с майка ми от дълг и разбрах, че най-големият дар за родители е детето му да бъде цялостно и свободно. Здравите граници не са акт на егоизъм, а акт на любов. Когато ти се грижиш за себе си със състрадание и се облегчаваш, ти се грижиш и за освобождаването на цялата си родова система. В момента подготвям модула за освобождаване от вината в новият ми курс. Сподели ми в коментар или в съобщение какво е чувството, което те спира да кажеш не.